Аз, Елена, приемам теб, Иван, за свой загонен съпруг от днес и до края на земните си дни. Безкрайна е Вселената, наречена човешка любов. Необяснима е тайнствената сила, която сред милиардите човеци избира двама. И се извършва тайнството, в което двамата стават едно и целият свят се побира в светлината на душите и обичта на сърцата им. Ела се вие превива, мома се с рода прощава. Прощавай, мила мамо, дето си мене отгледала, че тебе си, мамо, оставям и при друга майка отивам. Хайде, нека да подираме младоженеца и малките шафери! Но не плачи, мамо, моля те. Зная, плачеш от радост, но днес не желая сълзи. Скъпи дами и господа, дойде време да аплодираме и нашата прекрасна булка, съпроводена от нейния баща. Приемам теб, Елена, за своя законна съпруга от днес и до края на земните си дни. Попътен вятър в морето на семейния живот и бъдете щастливи! Таинството венчание ни е завещано от нашия Спасител Господ Иисус Христос и единственото таинство, което се извършва на двама души едновременно, които ставаме едно пред Бога и в Бога. Запомнете, че от днес нататък всичко ще правите заедно. Да не спирате да бъдете приятели, защото приятелството е най-важно. Хайде за нашите младоженци! И минимум още 2-3 рожбички. Обещаваме да изпълним едно желание на младоженеца, каквото и да е то. Да си приятел в днешно време е трудно. Вие сте мои приятели и аз съм ви много благодарен. So why you coming with us?